Твой ден продължава след рекламите. Време е за потребителските теми. При мен в студиото е Светослав Бенчев, Българска петролна и газова асоциация. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте, здравейте и на зрителите на твоя ден. Господин Бенчев, началото на лятото, по-скоро вече към средата. Знаете, всяка година има опасения заради голямото търсене, за големите пътувания. Ще има ли увеличение на цената на горивата по бензиноколонките? Поне за сега, честно да ви кажа, не виждам да има такова увеличение. Даже вчера погледнах статистиките за цените на горивата последните 3 месеца. Дизел е поевтинял с около 2%, бензинът с малко по-малко от процент. Цените са в застой, стабилизирани са, така че не смятам, че нещо драматично ще се случи или изобщо ще имаме някакво повишение. Даже и данните да разгледах за консумацията на горива в Съединените щати, които всъщност са най-важни за това дали би имало някакво евентуално повишение. И там нещата са в застой, дори данните са негативни. Явно и там хората не пътуват, икономиката не е много добро състояние. Няма толкова търсене на горива и в този смисъл предполагам, че цените ще се запазят на много близки до настоящите нива, ако изобщо има някаква промяна. Сега, нашите зрители знаят, че цените на горивата на международните пазари се, така как да кажа, се определят до голяма степен от решенията на картела ОПЕК и ОПЕК плюс. Аз му казвам Централната банка на търговията с петрол. Там беше взето решение, беше по-скоро повторно решението за задържане на добивите, не изпускане на пълния потенциал, който имат големите държави производителки. Има анализатори, които смятат, че е възможно да се появи дефицит на пазара в края на лятото. Заради точно тези решения и все пак високото потребление в някои държави. Това как би се отразило евентуално на доставките до България на суров петрол и разбира се на крайните цени на бензиноколонка? Две неща. Разбирам, че това е спекулация, но все пак. Две неща следва да кажем. И първото е, че поне лично аз не очаквам никакви проблеми с доставките на петрол и цените на петрол до президентските избори в щатите, тъй като нито един американски президент не обича високите цени на горивата, особено виждате в тази предизборна кампания, която е много спора на Съединените щати и не се знае какво ще се случи. В този смисъл смятам, че поне до тогава няма да има проблем. От друга страна и китайската икономика също не върви особено добре. Данните за потреблението в Китай също не са особено добри, въпреки че вчера Китай стана по-голям потребител от Европа на горива. Но това е нещо абсолютно нормално, особено за развиващата се китайска икономика. И в този смисъл и картел, затова картелът всъщност остави квотите си такива, каквито са. Не очаквам да имаме някакви проблеми, каквото ли случи на международните пазари. Вече няколко месеца рафинерията работи по съвсем адекватен начин, съвсем добре. И в този смисъл успява да се снабдява. Колегите са абсолютно уверени, че това ще продължи в бъдеще, каквото и да се случва на международните пазари. Нека успокоим хората, ако това имате предвид. Да, определено това имам предвид. Кажете ни обаче, имате ли представа с какъв петрол работи рафинерията в момента? Знаем, че не работи с руски петрол, знаем, че дерогацията вече отпадна. Имаше едни сериозни притеснения, че е възможно да има нарушения на пазарите, че въобще е възможно да има дефицит. Нищо такова не видяхме. Експертите на рафинерията успяха да се справят и с технологичните предизвикателства и въобще с доставки. Първо отговор е много прост. Работи с неруски петрол, както казахте и вие, защото с друг не може да работи. Колегите намират суровина от там, откъдето могат да я намерят. Няма тази регулярност на доставките, която имахме от Новоросийск, защото знаете, че всъщност нашите доставки от Новоросийск бяха нещо подобно на един петролопровод, защото беше много близко, имаше предвидимост. Нещо, което в момента няма, но колегите работят с това, което намерят. Както с неруски нефт от Новоросийск, така и с други танкери, които намират на спот пазара. Намериха начин да го правят и в този смисъл нещата са добре. Между другото, нямаше да се случи добре, ако дерогацията беше паднала рязко, ако дерогацията не беше изобщо получена, защото нямаше как да бъдем готови в този момент. Но както съм коментирал, мисля, във вашето студио, когато нещата случиха плавно, предвидимо, можеше дори да... И то не се стигна. Плавно и предвидимо са силно казани, по-скоро имаше политически дразги, заради това не се случи от един път. Не, вижте, имаше едни такива предложения за отмяна на дерогацията в рамките на 3 дни, 36 часа, 12 минути и така нататък, нали? В крайна сметка се даде един разумен срок от няколко месеца, след като беше преминал целият ужас около преминаването на Европа на неруски петрол, в което се справихме. Така че аз съм изключително доволен и благодаря, разбира се, на колегите от рафинерията. Как си обяснявате факта, че въпреки геополитическите предизвикателства, особено в Близкия изток, имахме проблеми Иран-Израел, имахме съмнения за затваряне на Ормузкия проток включително, имаме продължаващи проблеми с другите канали, пазарът на петрол устоя, не се трогна изключително много от дрънкането на оръжие. Нещо нетипично, знаем, че той е изключително зависим от геополитическата обстановка, заради транспорта най-вече. Всъщност флуктуации имаше и те се забелязаха, защото преди около 3-4 седмици, дори малко по-малко, петрола беше паднал на нива под 80 долара на барел. Имаше нива около 76-77. И когато Израел отново започна така да дрънка оръжията и започна да напада Ливан и Хизбола, цените дрънаха нагоре.
И всъщност те продължиха нагоре. Не, стигнахме до цени над 100 долара за барел. Виждали сме такъв тип? Над 100 долара за барел можем да стигне, ако наистина се затрудни достъпа до петрола, ако има проблем с страна производителка или наистина се затвори Ормузкия пролив. Тогава щяхме да имаме такива цени. Тъй като нито едно от тия неща не се случи, пазарите просто се застраховаха, получиха малко повече, защото и там всички, нека си го кажем, там е една спекулация. И всеки очаква да спечели, ако нещо се случи. И в този смисъл нищо рязко няма да се случи, докато не стане наистина сериозна криза и поне явно пазара към момента не я вижда. Айде да се върнем в България. Какви са средните цени на дизел и бензин към този момент? Въобще, казахте, че не може да очакваме някакви резки движения в цените, но как са нещата с потреблението? Тук казахте за САЩ, че има намаление на потребление неочаквано, в Китай също. Как са нещата тук у нас? Нещата тук у нас са нормални. И като потребление, и като цени. Тук пред мен е изправката на Европейската комисия за цената без и с такси на горивата. И по двете категории ние сме най-ниски в Европейския съюз, като изключим Малта, но Малта има там един сериозен така не проблем, ами по-скоро регулиране държавно на пазара. И в този смисъл ние трябва да бъдем изцяло доволни. Дизелът се движи около 2,63-2,65 средна цена, говоря, разбира се, защото има обекти, които продават и на по-ниски цени, и на по-високи цени, разбира се, в крайна сметка това е конкуренцията, а бензина се движи с няколко стотинки над тези стойности, 2,67-2,70, напълно нормални, адекватни цени от това, което можем да очакваме към пазара в настоящия момент. Знаете ли, искам да опитам, схемата с подкрепата за 25 стотинки на литър премина, големите шокове от тогава. Какво е мнението на бизнеса? Обаче, вече месеци след като мярката не действа, имаше ли въобще смисъл от това нещо? Е, това могат да кажат хората, защото те го усетиха с джобовете си. Наистина цените бяха много високи към онзи момент. От наша гледна точка винаги сме го казали, едно такова раздаване на пари на калпак никога не е добра идея, в крайна сметка. Затруднини, имахме и проблеми, после превръщането на средства до известна степен, но в крайна сметка всичко премина успешно. Проблема цялостно на пазара в България е, че ние няма никаква политическа стабилност и ние не знаем какво ще правим от тук насетне. То това е проблем не само за нашия сектор, за всички, но се трупат изключително много проблеми. Сега ще ви дам един типичен пример. Има един закон, който казва, че от 1 март 2025 година бензина и биоетанола трябва да се смесят по определен начин. Нещо, което ние не можем да направим. И ако законът не се промени, на 1 март ние просто няма да имаме бензин. Това е закон наш роден или е произведен от определени европейски разпоредби, включени към така голямата тема на зелената сделка? Не. Наш роден закон е и то наша родна техническа или, надявам се, не друг тип грешка, надявам се, е чисто техническа грешка, не произведена от глупост или някакъв вид лобизъм. Но този закон и този текст трябва да се промени. Но няма кой да го промени. И това е съвсем дребен... И как да няма? И народно събрание в момента. И разбира се, че имаме Народно събрание. Надяваме се, честно казвам, аз не надявам това Народно събрание поне един закон да приеме. Нали, ние имаме и проблема, че чакаме също така и приеме еврото. Ние ще трябва да променим нашите системи с фискална памет. Това са касовите бележки на обектите, трябва да ги прехвърлим към евро. И това са все текстове, които трябва да се приемат и ние трябва да почнем да работим. Колко път се наложи да промените какво пише на касовите бележки, дори не ми се мисли как се справят. Това е поредната промяна, която ние ще трябва да направим, да платим, но в крайна сметка това е част от бизнеса. Но трябва да го направим. Голямата тема. Европейската зелена сделка. Сами виждате, особено след последните европейски избори, с възхода крайно дясно. Те са много антизеленистските политики. Забелязва се определено нещо, което беше немислимо до преди няколко години. Гласове и в системните традиционни партии за промяна на някои от текстовете на зелената сделка. Например, все по-често чувам, че един от най-абсурдните текстове, според повечето анализатори, за премахване на производство на двигатели с вътрешно гориво от 2035 година трябва да бъде променен. Ами това са нереалистични неща. 2035 година няма как да се забрани двигателя с вътрешно горене. Също огромният проблем на зелената сделка е, че тя настрои хората срещу определени политики, които са добри, и тя настрои хората дори ако щете срещу европейския проект. Това е нещо, което не трябваше да се случва. Зелената сделка има много добри неща. Зелената сделка има неща, които трябва да се случат, защото ние в един и друг момент ще излезем от ерата на петрола. Това е ясно. Въпросът е, че сроковете, в които това беше определено да се случи, начините, по които беше определено това да се случи, цената, която трябва да се плати, особено от по-уязвимите части от населението, е просто неприемлива към резултата, който се търси. Разбираме, че ние се опитваме да сменим и по-скоро да се отървем от зависимостта си към Русия, към Саудитска Арабия, към всички страни производителки, но с електрификациите, например, ние ставаме отново за емисии към друга много симпатична страна, която е Китай, например. И в крайна сметка не решаваме нищо. И отново ще се окажем в дъното на проблема и ние няма да сме го решили. Всъщност, ние целта е да се откажем от замърсяващите мощности, не толкова от външни политическа зависимост. Планетата е една, в крайна сметка. Сега батериите се произвеждат в Китай, те се произвеждат от централи, които работят на въглища. Какво ние правим в крайна сметка? То планетата е една.
Имаше идея за налагане на някаква форма на въглеродни квоти и върху транспорта, не само върху замърсяващите електрически мощности. Докъде сме там, доколкото разбирам, това ще бъде изключителен удар, саблен удар върху транспортния бранш в цяла Европа. Ами този текст е приет на европейско ниво, има директива и тя трябва да се транспонира в националните законодателства. От 1 януари 2025 година ние трябва да започнем да отчитаме тези квоти. Това е търговия с квоти в транспорта и сградите, две несъвместими неща. Не знам защо така е направено. И от 1 януари 2027 ние ще трябва да заплащаме тези квоти по пазарни цени. Като там нещата наистина могат да станат много сериозни. Тук трябва да кажем нашите зрители, че ако пазарът е същия като на квотите за производство на електроенергия, не е много пазар. Точно така, не е много пазар и проблема е, че спирачките, които са предвидени, ако цените скочат прекалено много, са абсолютно неефективни. И в този смисъл цените ще нараснат още в момента, в който тези квоти влезат в. Тук за какво говорим? Цените на горива, цените на транспорт? Не, цените на горивата. Значи върху всеки литър, който ние продадем, ще трябва да дадем определена квота. Тоест, ние още на 1 януари 2027 година ще си включим тази цена в тази квота в цената. А какви са предпазните мрежи, които предполага Европейската комисия и Европейския парламент? Европейската комисия заложила, че за субсидии ако се качат. Не, ако се качат цените на квотите над 55, мисля, че беше евро с инфлацията след 2027 година, ще бъдат отпуснати 30% допълнителни квоти. И това е. Но те 30% допълнителни квоти, като се отпуснат, ако няма решение на проблема, нищо друго повече не може да се прави. То няма да има. Те дори да са до 55 или под 55 евро, това отново означава изкуствено увеличение на цената на горива. Това е съвсем изкуствен данък, който в крайна сметка трябва да доведе до отказа от този тип горива. Но то няма и алтернатива. Ние не плащаме ли акцизи заради това? Акциза е наказателен данък на практика. Акциза е наказателен данък, но комисията иска да въведе още един. Това е целият проблем. Разпитвам ви по този начин, не защото се опитвам да удряме по комисията, да питам какво прави бизнесът, не само тук в България, а и въобще в цяла Европа. Търсят ли се евродепутати, търсят ли се членове на комисията, опитвате ли се да промените по някакъв начин нещо, което смятате, че ще удари и бизнеса, и потребители. Още по времето на предизборната кампания аз проведох срещи с повечето парламентарно представени партии в националния парламент, които излъчиха и депутати в Европарламента. Слава Богу, всички от тях така разбират сериозността на проблема и така са убедени, че зелената сделка трябва да се адаптират. Аз обичам да използвам тази дума, защото инвестиции, които вече са направени в зелената сделка, са сериозни. Пак казвам, част от тях са добри, но тя трябва да се адаптира така, че да стане социално приемлива и така, че да не пречи на индустрията и най-вече да не пречи на българската и европейската икономика. В крайна сметка, ние сами си създаваме проблеми по отношение на конкурентоспособността, както в България, така и в Европа. Правилно ли ви разбирам? Вие не сте генерално против зелената сделка, просто искате промяна на някои отделни текстове и може би забавяне на скоростта? Разбира се, че не сме против зелената сделка. Почти всички наши членове вече от петролни компании станаха енергийни компании. По магистралите, по обектите ни в градовете, виждате, имаме станции за зареждане на електромобили. Ние искаме да предлагаме всяка вид енергия, но в крайна сметка тази енергия трябва да дойде от някъде и тя трябва да е на нормална цена. Кога ще видим края на петрола? Няма да е скоро със сигурност. Добре, много ви благодаря. Благодаря. Светослав Бенчев, председател на Българската петролна и газова асоциация. Чухте едно много важно успокоение. Рязко увеличение на цените на горивата до края на лятото няма да има, няма причина за притеснение. Въпреки това, решенията по зелената сделка и някои от текстовете, които разпореждат, например, въвеждането на заплащане на въглеродни квоти в транспорта, вероятно ще повишат рязко цените на горивата след 2027 година. Надяваме се, че българските евродепутати и въобще представителите на България, които се борят за нашето мнение на високите форуми в Брюксел и в Страсбург, ще вземат отношение. Надяваме се и на разум в Европейската комисия. Новини, реклами, връщаме се после студиото.